трудни времена като тези на коронавирус. Знаете ли как и къде? Искате ли да споделя с вас какво аз мисля? Кои са най-добрите инвестиции в акции за сега? Здравейте на всички! Аз съм Антуанета и се радвам да ви представя поредното си видео за инвестиции, в което ще предложа начини, с които да се възползвате от ситуацията на фондовите пазари и как да спечелите малко повече парички. Получих много имейли с молба да направя видео, което да мога да споделя с вас какво аз мисля за подходящата ситуация и къде е хубаво да се инвестира. Съвсем скоро ще направя и първи стъпки, видео с първи стъпки как да се инвестира. Вие само трябва да имате парички, които не са ви нужни в момента. Сега е най-важно вашето здраве и да имате фонд за спешни случаи, спестени пари, да живеете дори един много минималистичен начин на живот. Тема на друго видео. Ако някой от вас имат спестени пари и пари, които не им трябват в този труден момент, може да се замисли как да инвестира на фондовия пазар. Фондовия пазар в момента бележи голям спад, който предизвика различни реакции между различните инвеститори. Въпреки, че последните 3 дена започна да се покачва, аз самата мисля, че е само временно. Защото 2020 година се очертава година на голяма икономическа криза, икономическа рецесия, хората си загубват работата, затварят се компании и това мисля, че ще продължи така известно време. Някои инвеститори предприеха панически продажби, докато за други това е голяма възможност да спечелят повече пари, защото те мислят в дългосрочен план. Моят съвет към всички е да действат по втория начин. След 20 години вие ще бъдете много щастливи, ако сте го направили сега, не сте продавали, а сте купували. И след 5, 10, 20 години ще бъдете много щастливи. Ако можете да спестите в тези трудни времена, ако имате спестени пари, има прекрасни компании, в които може да инвестирате в момента. Сега в момента има голяма възможност да се купуват акции в компании с много добри, стабилни, счетоводни баланси. Аз бих изчакала и до края на април, защото все още мисля, че не е подходящо времето, въпреки че последните няколко седмици аз закупих малко акции в Zoom, защото в момента се използват, всички компании използват Zoom Communication. Сега, дали ще имам тази възможност след няколко седмици до края на април, е друг въпрос, защото в момента ние в Лондон сме спряли да работим. И не мога да преценя дали ще имам, за мен е по-важно да имам фонд за спешни случаи, спестени пари. Но винаги трябва да се научите да планирате, да имате такъв фонд. Това е нещо, което в този момент всеки трябва да научи. Да можете да спестите пари за такива спешни ситуации, за да може да живеете няколко месеца без да работите. Направете го. Сега е момента да се научите, че ви трябва такъв фонд. Искам да ви споделя и да сравним предишните спадове в пазара. Преди 100 години, например. 1918, тогава също имало голям спад и всичко, ето виждате, се е оправило след 100 години. Затова подчертавам, всичко, което правите и инвестирате, е за дългогодишни инвестиции. Не следвайте какво правят другите. Продавай, продавай, продавай. Всички хора трябва да се насочват към дългогодишно инвестиране. Не мислете за кратък период. Фокусирайте се за дълъг период. Мислете така, какво ще е след 5, 10, 20 години. Особено всички млади хора, тези, които сте на 20 години, имате възможност да работите. Живейте при родителите си. Спестявайте всяка една стотинка и започнете да инвестирате. Но имайте също такъв фонд за спешни случаи. Никой не може да планира пазара. Никой не може, дори Уорън Бафет, няма времева преценка на пазара. Това, което трябва да знаете, е как да се научите да анализирате компаниите. Използвайте това свободно време, което имате в момента, за да се научите. Подготвям един курс за българи. Само за българи, защото аз съм българка и аз се научих преди 2 години. Продължавам да се уча всеки изминат ден и искам да споделям това, което аз научавам и това, което аз правя, за да може и вие да се научите и да можете да успеете в живота.
До един месец ще бъде готов този курс и ще го споделя. Ако някой от вас иска да се запише предварително, напишете ми един имейл, който е, моят имейл е info@lifestyletips.com. Най-основните неща да се гледат на компаниите преди да инвестирате са cash flow, паричен поток, balance sheet, счетоводен баланс, income statement, отчет за приходи и разходи. Чудесни компании имат чудесен счетоводен баланс и не трябва да се продават дори и да са паднали на пазара. Един милиардер веднъж казал, че всичко, което купувате, трябва да е качествено, но на най-добрата възможна цена. Приемете пазара, че е на продажба, както обичаме да си пазаруваме с намаление и си купувате стоки, дрехи с намалени цени, същото в момента е на пазара. Аз мисля, искам да споделя с вас петте най-добри стоки, които аз самата мисля, че те си заслужават да бъдат, в момента са доста подходящи и много рядко имаме такива моменти за инвестиции. Първата акция, това е за мен Apple. Този пакет акции е сред топ инвестициите на Уорън Бафет и към този момент бележи завиден спад в стойността си. Но докато хората продължават да купуват продукти на Apple, акциите им никога няма да ударят дъното, а ще възобновят обичайната си стойност. Затова моят съвет е да се здобиете с подобни акции, докато цената им е ниска. Но помнете, аз не съм финансов съветник, това е само моето мнение. Втората акция, в която Уорън Бафет инвестира, е Delta Airlines. Много хора не биха се съгласили с твърдението ми, че сега е точния момент да се инвестира в авиолинии. Това се дължи на факта, че в създалата си ситуация много хора избягват пътуванията и борсовите цени на авиолиниите. Те много спадат в момента, но ако гледате в перспектива, тези компании ще заработят отново, акциите им ще се стабилизират. Ако инвестирате сега, в бъдещето само можете да спечелите. Говорим за дългосрочни инвестиции, не за кратки периоди от време. Номер 3. PepsiCo. В момента трябва да се инвестира в качествени продукти. Аз си закупих PepsiCo преди една година и все още го имам, въпреки че не пия никакви газирани напитки, това е моят начин на живот, но мисля, че подобен продукт на PepsiCo са доста подходящи за инвестиция. Повечето от вас знаят, че зад името стои просто един бранд, а множество мултимилионни компании. Хората няма да спрат да купуват храни и напитки. Освен това, PepsiCo са една от фирмите, изплащащи най-много дивиденти на своите акционери. Четвъртата е Amazon. Придържайки си към фирми, които скоро няма да потънат в забвение, трябва да споменем и Amazon. Компанията е изградила невероятен бизнес модел. Развива търговия и в интернет, което ги прави сигурен залог за бъдещи печалби. Но той напоследък започва да се покачва доста, но аз се надявам и ще изчакам да намеря подходящия момент, кога да инвестирам в Amazon. Berkshire Hathaway, една от най-добрите инвеститорски фирми, собственика е Уорън Бафет, менажират портфолио от високо качествени акции. Ако някой сега иска да започне, най-добре и най-лесно е да се насочи към големите стабилни световни компании като Apple, Microsoft, Walt Disney, Tesla, Facebook, Starbucks, Visa, MasterCard, JP Morgan и няколко други. И да заключа, запомнете, че инвестирането в акции е дълготрайна инвестиция. Но само една в началния стадий на кризата, затова изчакайте и проучете пазара преди да инвестирате. Купувайте дялове от фирми, които имат стабилен бизнес и акциите са на най-ниските ценови нива в момента. Какво е вашето мнение? Вие купувате ли или продавате? Или все още сте начинаещи и искате да се научите? Имате ли, задържате ли вашите акции, продавате ли ги, купувате ли ги?
Всеки сам трябва да реши къде да инвестира. Надявам се, че успях да ви обясня защо и от кога да купувате акции. Ако видеото е било полезно за вас, моля, харесайте го, споделете го, оставете вашето мнение в коментарите отдолу. То е много важно за мене. Вашето мнение е много важно за мене. Пишете ми, радвам се да получавам имейли от вас. И така, искам да ви кажа, че е удоволствие да ви помагам. Затова си останете живи и здрави до следващия път, когато ще направим видео как да започнете първи стъпки в инвестирането. За сега, живи и здрави, до скоро!